За една рокля атлазена грош е 763. За други две рокли по модата грош е 1485. И 15 пари. За една рокля джамфезена, за жената, дявола да я вземи, грош е 438. За едно сафари, грош е 164. За друго едно сафари, Гарибалдин от Куприна, грош е 262. За 12 чорапия по модата, грош е 240. За Ливанто, за Бяла вода, за Кристиан Диор, за помада и дезодоран, грош е 396,20 пари. Всичко на всичко събрано, сума на сума, гроша 8564,15 пари. 8564 гроша и 15 пари от Дюгене ми, от кесията ми. Гроша и 15 пари за нищо и никакво. А една, как се събарят мъжети, как стават мюхнюзнюците. А, тъй не бива то. Ми Коста! Ма толкова пъде ти казвам, пусти ми се от тях пущини. Ама на кого да думам? Довара, ако ма чуй, и ти ще ма чуш. А че Коста! Ама като се захласниш, подир тях пущините. Не се сещаш, той къща ли, курник ли? А че то, модите Коста, не ли света сега гледа по-надруго? Пени, както правят хората? Да, както правят хората. Че хората може да се покачат и дранкала. Пени ще станем маймуни, тъй ли? Ама сега не е като едно времешното. Ами не е. Не стига дето прахосвати толкова с пари за нищо и никакви парцали. Ако се загласите в тях пущини, та не мислите ни за къщи, ни за нищо. Друга работа не ви научи. Не къща ли сме да не гледаме друга работа, бе, Коста? Я ли сега? Не ли ти донесох кафе? Еспресо. И за него трябваше 2 часа да чакам. А една за едене време стана. Ама ви се не сте още готови, манджата ви се още не уврява. Една, седнем на суфра, дъщеряни, а не се няма, тя се проби има. Ама да стане с време, да полей на баща си, че да попримите, да погледне къщната работа. Ейна, от зарана насаме няма никаква. Ми да си вземе новата рокля. Момичето бе, Коста, утре ще и трябва за сватбата на куна Чубричкината. Пък аз, нали нагледвам къщната работа? Нагледваше ти, очите се изгледа. Я ли сега, не ли ти направих кафе? Ма еспресо. Тъй, пресо. А пе сега ще вляза да видя какво ще направи за обяд. Ей, а дъщеря ни, тя нищо не поваща. Ама сега света, Коста, става други. Една майка, да речем, дето разбира от сегашното, не трябва да оставя дъщеря си намиени, наготвени, намазани, защото че ръцете й се развалят. От огън лицето упръхва. Ръцете па и лицето на нашия Анка, кваци тя, тъй хубавичка, трябва да съсява габели и меки. Па кога излезе пред хората да я покажат, ей, тъй нахе. Деликатна. Деликатна, много. И ние една дъщеря имаме. Нека тя гледа за себе си, пък като излезе пред хора, да е отъкмена и ордена най-добре, по най-новата мода. От всички моми да сочи по-горе. Зер, ние ще гледаме да я продадем колко по-скъпо. Я ще тъй ще я развалиш тия нея с този си маймунския къл. Тихо, събудихме детето с нашата кавга. Ами сега. Едно ни е детето от всички най. И поради което най
човек разбра. Тихо, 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 събудихме детето с нашата кавга. Ами сега, ами сега. Щяла да я продаде по-скъпо. Бей, будала! Хората ни ще гледат ней при мене ти. Еми ще искат да питат дали е изпечена на къщната работа, дали е била за домакинство. Не ще я предам аз в ръцете на един простак да му слугува и рубова. Ами на какъв? Хелебете, ще си намеря аз едно учено зетченце. Толко си отбрала ти. Сегашното учение, както го гледам аз него, то не къща. Ами курник биля ниша може да гледа. Ами защо харчи толкова с пари подир нашото Димитраки, бре? Нали да се изучи, па да стане учен. И стана я. А, виж като си доде от Францата, какъв си изменил. Поприличал на френче. Сякаш не е наш син. Хилядо пъти пишман станах. Проводи го и какво? Ей, сега ми се върна учен. Хай, мана и половина. Цели ден му тай из уличите с френските чапкани. Ми, той иска при някой голям търговец, като в Европата. Тук рекли Европата, Европата. Ма Европата не иска като тя всичко наготово. Европата измисла той уной. Па сега търси будали като нас да им вземи парите. Учение знае аз и той, не знае, че свърши някой работа. 8000, толкова грошей, 15 пари, за нищо и никакво, от дюгене ми, от кисията ми. Санке, иди речи, че си българка. Ами, той господин Магавриди право вика. Ох, сега да ме види тъй. Слушай, много ще те хареса. Той те обича, ма?
Маман, да си туря капелината. Аз ще има. По-добре ще покаже. Я виж сега, мама. Съща мандама. Нека да запукат душманките, мам. Горкоя душа. Слушай. Утре, ей тъй да идиш на сватбата. Чули? Ма то се знае. От тъс мода. Още никой няма. Лено Злато! Лено Злато! О, Анки! Честита! Мерси, Марийке, ще ли ти хареса? Ми да. По най-новата мода, видиш? Съща европейка. За таква с европейка трябва и един европеец. Е, пък и ти, маман, друга хората нямаш. Ох! Виж, Марийке, цивилизацията какво прави? Ама да е жив и брат има и той, като си доде от Францата, изучи и сестра си на европейски тертип. Глазей, че има учен брат. Ами, дохождай, Марийке, от дома, ние и тебе ще изучим европейско. Трябва. Виж, наша Анка, как се изучи? Ама да я чуеш, кога се вземи на приказка с господин Магавриди, ама... Сал да ти и драго да ги служи. Твоя милост, оставяш Анка да се учи на европейското. А, майка ми не би ме оставила. Пак тебе майка ти и пак проста. Па и ти ли трябва да я слушаш? Виж, той и Анки на баща хори да се одумва, а той го слуша. Ли си кара, мяла франгата. Ох, Марийке, сега българско не струва пара. Не. Ако река, да слушам баща си. Ти си гледай, мама, цивилизацията. Цивилизацията, речи, мама. Айде, цивилизацията. Но у нас цивилизацията още не е в употребление. Но трябва ни, младите, да я турим в употребление. Но преди тази цивилизация на модите, българите имат нужда от положително учение, наука и просвещение. Твоя мило се създала подир думите на учителката. Тя ни приказваше той. Разбрала е тя простата му българка. Не знае едно бонджур да каже. Бонжур! Бонжур, моншер фрер. Комало порте в обиен? Требие, мерси, машер, сьор. Чуй, Марийке, чуй как сладко иди французското да ти е сладко да го слушаш. Да. Бонжур, мадмазел Марийке. Не разумявам французки. Но глей да се научиш. Една мума като тебе трябва да знае французки. Да, то трябва днес. Ти трябва още да се научиш на европейските дансове. Полка! Валт! Кадрил! Да знаеш как да се отнесеш на един кавалер, който ти прави комплимани, да правиш етикети и други, и други. Деметриус, колко е сахатя, близо платне мама. Тъй, Марийке, ако желаеш да се научиш на европейски, идвай всякога от дома. Па ще се занимая нарочно с тебе. Благодаря, но не ще имам време. Ха, време! Остави и всичко, па глей да станеш цивилизована. Дето не ще го бъде. Стига да го обичаш. Не, на милост, не цени още цивилизация. Цивилизацията, Марийке, слънцето на днешния век. Ле солей! И грей на цяла Европа. Дето жените са цветето на тази цивилизация, да. Там не са като тукашните рубини, а са равни с мъжа във Франца, а Пари. Жената е тъй свободна, както и мъжът. Да, там мадмуазелата
си взема кавалери, на когото обикнала, па се разхожда с него, дето си ще и не пита ни майка, ни баща. Либерте, свобода! Това, ако има свободата... Ма те европейките, марийки, не похващат нищичко. Слугините им вършат всичко. Те само себе си гледат. Ние сме още далеч. Не, истина, гледай и сестра. Аха, като нейна милост са 2-3 в града. Ти ще си четвъртата. Господин Магавриди, иди! Леле, да си махнали капелината! Стой, да има, стой с нея, да те види, че имаш! Аз да си ходя! Що бързаш? Постой! Чуш, човек, страх ме! Браво, срам! Не те е срам! Не те пускам! Хайде, слушайте! Виж, стойте тука, пък аз да се махна дънма, заварите и на брашняна. Ам сега, заварима. Бонжур! Бонжур, мадам, je t'aime ma chère, journal de monde, mademoiselle. C'est très joli, et vraiment pardon, ma petite amie, tout mon bonbon. Bonjour, bonjour, pardon, pardon, oh na mama frenchetto. Bonjour, bonjour, pardon, pardon, oh na mama frenchetto. Bonjour, bonjour, pardon, pardon. Bonjour, bonjour, pardon. Na mama frenchetto. Civilisation. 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 Мадам Злата! А, не, пардон, мушо, що те набрашня! Падикоа, падикоа! Коман се ватил, мадемуазел? Мерси, мусю! Мусю Диметри! Живопри, мусю Маргаридес! Желаях да ви срещна и да ви дам журнала, дето го приех от поста. Мерси! Не, я да видя, мон фрер! Я да видя! Ха, видиш? Тук има рокли от по-нова мода. Побързо! Мадемуазел, сега ли си я направи? Браво, браво, браво. Уи, мусю, сефте я обличам. Сефте? Сефте. Браво, много добре та хваща. Мама, ще се направи по другата мода, че и по-нова. Ами, сега да речем на баща ти, па той веднага ще ти вземе. Трябва, трябва. У нас мадмозелите имат по 15-20. Еми, наша Анка до 15, все трябва да ги има. А, мисля повече, мама. А, повече са, повече. Повече. Ваша милост, да. Ви си поприказвайте тук, пък аз да ида да си видя къщната работа. Да. Адио, мушо. Да. Адио, мадам Злата. А? Реко адио. А, мерси му, мерси му. Нейна милост? Нейна милост, наша съседка. Мадмуазел Мари. Драго ми е да се запознаем. Подобно.
Не е на милост, има ти път на също българско момиче. Тъй срамежливо. Не е на милост, майка има от старите. Ма моля ви се, вие не трябва да слушате майките си. Те са стари, па и прости. Те не знаят, що ще рече цивилизация. Цивилизацията изисква едно момиче да приказва франшмън с един кавалер. Не трябва срам. Срамът показва простотия. Пък аз мисля срамът да е честта на едно момиче. Виждате ли българските майки какви мизерабъл идеи дават на дъщерите си? Що мож чака от такивато? Да, негова милост има резон. Такивато спира прогреса на цивилизацията, която изисква персоналната и индивидуалната либерте. Не трябва срам, не трябва страх. Всичките нации в Европата днес са прегърнали цивилизацията. Салви, българите, не щете да се конформирате. Вие, младите, не трябва да слушате старите ръждясали глави. Вие трябва като нас да имитирате европейците, дето визитираме града ви. Да гледате как се носим, как приказваме, как ядем, как пием, тата и ви да се носите, да приказвате, да едете и да пиете. Видя ли, Марийки? Аз не ти ли казах? Разумя ли сега? Разумях. Да станем маймуни. Ах, вида на Европа, позная аз. Мадмуазел, и то е възможно. Стига да го желаеш от сърце. Ах, мусю, да има колай утре да тръгна. Машер Анем, бъди сигурна, как скоро ще видиш Европата. Дано. Ти, Марийке, не трябва да слушаш майка си. Аз те обичам като своя сестра. Па затова искам да те цивилизовам. Благодаря, но не е като за мен. Да, маптита ми. Там ще да видиш градове, дето цивилизацията е стигнала върха си. Мусю. Да. Кажи. Дали ще имам нея чест? Ще я имаш. Стига да ме слушаш. Защото не си вкусила още от цивилизацията, па затова ти иде бознакво. Ах, мусю. L'Europe, la civilisation. Oui, ma petite, l'Europe, la civilisation. C'est très joli, très magnifique. Je t'aime, tu es mon ange. Monsieur, като отида на Европата, ще изуча по-добре французки, не ли? Ма вече имам основата. Aussi, oui, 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 sans doute. Oui. Oh, ангел de l'État. Кой Бог те е създал? О, Рубенсов портрет, о, Моцартов квартет, родена да блестиш в центра на Париж. Там бих с теб живял живот като в журнал. Да беше Данте жив, написал би щастлив един голям сонет за теб, за теб, машер Анет. Да беше Данте жив, написал би щастлив един голям сонет за теб, машер Анет.
беше Данте жив. Написал би щастлив един голям сонет за теб, машер, машер Мари. Да беше Данте жив, написал би щастлив един голям сонет за теб, машер Мери. Язък ти за хубостта, Марийке! Забавих се да си ходя. Що бързаш? Не съм си свършил още думата. Ще ми се кара, майка. Прощавайте! Прощавай! Адио, Марийке! Мадмозел, адио, адио, адио. Довиждане, бате Димитре. О, ревуар! Дебела глава. Баща ви се дойде. Що? Минете в другата, удая. Живо при месье Маргаридес да минем в другата камера. А мазорът, месье? Татю. И манджата не съм турила още на огъня, сега пак ще гърми. Кратунка, кратунки,
учили на място. Да. Работата му хубава, хубави пари изкарва. Никога? Ама булка ли не можеш да се намериш, то ли? Вчера му викам да вземеш да се прибереш и ти като хората, да си намериш едно булче. Па да се радвате, докато сте млади. А той? Той нещата неща. Гледайте! И що? Еми, той по-рано си беше, тъй мълчалив. Тих си беше, ама от 3-4 дена съвсем се измълчал. Като смахнате. Ни с приятели се среща, ни еде. Затворил се в стаята си, тук въздиша. Вика му, сине, да не си нещо болен. Да. Той ни хък, ни мък. Да се го ручя, са ли, бре, Тодоре? И не магия да са му направили, а? Веки не знам какво да мисля, како стойде. Аху, туркиша и пуста зали с челяш, какво ли прави? Абе, не му ли намериха да завиждат? Ху, събери всички, Тодоре! Наклади огън, Тодоре! Ще му гася въглен за уроки, па ако не му мине. Да знаеш, че магия са му сторили. А сега, докато накладеш огън, аз да го изжитам. Чакай, аз ще го пойка. Добре. Митя! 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 Ела, леле, ти стой, не е дошла. Ела, Митя. Ела, леле. Добре дошла, леле. Добре дошла, леле. Живи, здрав да си ми. И как си? Здравичък ли си? Баща ти разправя нещо, болнав си бил. А, той се ще измисли някой. То се аз виновен. Еми, га беше момче, кажи ли, че ката ден и реши у нас, па сега рядко стъпеш. А, то работа, лелю, работа, паки... Работа, работа, тъйде, тъйде, тъйде. Иргин лък, нали? А кажи си, какво? Избрали си мума, шата женим ли веки? Нищо да се жени, лелю. Ето и то! Нищо да се жени. Че да не си нещо кидирлия, бре? Я какъв момът, спретнат на пет хубавелек и занаят им е златен. Ти само момата харесай. Айде. Ох, айде. Тя момата, аз може да съм я харесал, лелю, ама... И? Тя дали ме иска? И как няма да те иска, бре? Щом ти си я харесал? Ми ти си най-личният мома в града, на коя врата потропа се ще ти отворят. Еми то може да ми отворят, лелю, ама там на мене, дето ми съще, няма. Няма ли? Няма. Ще уде знаеш. Еми знам. Ти ми посочи вратата, дете сърцето ти паша видим. Че какво ти посочвам, ма, лелю? Тя работата ни ще стане. Ще стане. Е как ще стане, ма, лелю? Как ще стане, като... Завчера майка и направо ми рече, че нямала мома за мене. Бле! Да рече, майка. Бле! Проклетница това е. И защо, бе? Че и аз той питам защо, де? И що? Ам друго нещо каза ли ти? Речи. Бле! Нищяла българин за зет. Бря! Е! Ау, ти за бакърчи. Косвата злата ли разправиш, бре? Тя е проклетницата. Се са присмива, се за по-горна са, мисли, българите били прости и бълбути. Гачел тя не е българка. Ма що ме намразила толкова с малелю? Кво съм и направил толкова? Нищо не съм и направил, малелю. Що ме мрази? Иди мек, нейната анката е уручасала. Че кажи, бре, леле. Кажи, бре, баща ти какви ми работи си помисли, одеве се отюкахме с него. Ама... Хубаво момиче се хареса, бе. Младо. Ето и нейната примяна, нейните наките ни да ги няма. Кажи ли, че едничка е и в града. Ох, тя ми и на сърцето, лелю. Да. Мите, ми май глезла ми се види, бе. Няма. Глезла ми, като майка се събили ме. И нищо, младе, като влезе в ръце, ще се оправи по пътя. Айде. Лелю. Преди няколко години беше ми дала дума. А, тъй, и аз се чаках до сега, пък напоследък. Какво? Дъртата, бе. Тя ги прави. Злата. А, тъй, тя, да. Тя ги ти хич не са кахари, леле, аз ще уреда на тая работа. Ама, как, малелю, ти ще уредиш като манище майка и... Абе, не, кой ще я пита, бе, баща и Коста, той да ми даде дума, а пак той ще я даде. Верно, ще я даде. Хич не са кахари. Айде, де са дяна бащата? Тодоре! А, Лелю, не показвай, моля ти се, не показвай. Уууу, на празната,
карах да кладеш огън, Тодоре. Нищо не му бая. Здраво и момчето. Мите! Нищо. Не му и болестта за въглен. С друго ще му царя. Той трябва да доде и да ме свари както съм според журнала. Ена, съща, съща! Ама и то, модите мязат на хубави ляк-челяк. На грозното, то дрехата гачи плаче отгоре му. Ох, добре, че не съм грозна. Убивах се! Ах, че хубава мода е тази. Ма де да рече Катю да ми даде да се ушия и по нея. Их, защо Господи не си има дал на един европеец? Ох, да беше, ама хаде. Ма и той баща ти като един нецелеливи изводван. Да взема аз няма да му опера, да му готвя и да му ушия. Ами. Като една слугиня. Ох, добре, че си има мусю Маргарити. Ама и той те обича. Разумявам. И слушай. Ема като влезем, да го уловиш за ръката, като европейките. Дай. Така, о, ми, да, мама, разбира се. И с комплименти, с комплименти. Антре! Бонжур, мадмозел. Бонжур, мусю. Бонжур, мусю. Мерси, мадам Злата. А мусю Диметриус не ли е в дома? А, мей си, Гинка. Излезе да се срещне с ваша милост. Ама той без мушу, ма Гавриди не може. Обича ви като брат. Ой, аз го обичам много, повече от брат. И вас обичам като мои същи роднини. И ако имате благодарение, можем да станем истински роднини. Ето, благодарението, мушу, от наша страна ще се намери, но така... Драго ми е да го чуя. Сърцата ни се посрещат. Ама посрещат се, мушу, посрещат се. И то ще стане, мадам Злата, и то ще стане. Сънувах те до мен, машер. Събудих се сам в мрака чер. Изгубих сън, не знам покой. И аз, мусю, о, анжел мой. Изгубих сън, не знам покой. Машер, мушу, мушу, на мама рожбите. Машер, машер, мушу, мушу, на мама рожбите. Цивилизейчо, Ваша милост, вие си поговорете двамка, пък аз да ида да следи да къщната работа. Ще ме прощавате. Да. Пардон. Маля, маля, вижте се работата. Никак не искам да ви въздържам.
Адио, Ушо. Адио, мадам Злата. Адио, Ушо. Адио, мадам. Мадмуазел Аннет, как прекара тая нощ? Добре, мусю. Аз горкият цяла нощ се с моята шер Аннет въкъла. Заспя събуда се, се тос анжел пред очите ми. Кажи ми, машер, любиш ли ма? Хора от цивилизацията, кой не ще ги люби? Какво има, мусю? От щастие. Да, машер, ти никак не си родена да живееш сред простите и да се ожени за българин. Натурата ти, бога ми, ти е дарила с таки зини шарманства, дето само сантименталното сърце на един европеец могат да трогнат. Дама птита ми, ти никак не си родена да живееш сред игнорентите, простите, а в пазухата на цивилизацията. Ах, мусю, и брат ми каза същото. Да. Ама тачо като не разумява. Тъй са те простаците. Майка ти? Маман обича цивилизацията. Браво-с! Баща ти на страна. Майка ти и брат си са с нас. Аннет! Аннет! Ти си индепендентна. Сал да се оставиш на мен. Сидни. Тугис! Тугис! Ще те завида на Виена, на Париж, на Лондон и на много други градове. Ще те завида. Там ще завееш като в рай, никак по-долу. Идваш ли? Идвам, мили, да тръгнем. Да се венчаем и да тръгнем. Да се венчаем? Да. Да, разумява се. То венчавката сладка моя е само една формалност. Да, аз имам идеята да се венчаем в Париж. В Париж? Родена да блести в центъра на Париж. Там бих за теб живял живот като в журнал. Ах, Париж! Не, няма да може. Нашите няма да ме пуснат. Но те не могат и да те спрат, сладка моя. Ние ще заминем тайно, без никой да знае. А не, тайно не искам. Не. Добре, добре, както кажеш, разумява се, сладка моя. Тук в едно ближно село, дето имам най-голямата ауденция, се венчаем тайно. Не, мусю, тайно не искам. Слушай, баща ти. Ау, пък и то стачо, не може да пусти още малко на Дюгена. Адио, мадмуазел. Оревуар, мусю. Адио, мушо. Помисли си. Да не ме изтървеш. Адьомушо! Ай, влез, бабо, стой не. Влез да видим, какво ще ни обади си. А заповядай, деда, прави. Как сте, злато? Живо здраво ли сте? Добре сме. А, да се ни видиш макар. Ам ти, филито ми, здравичка ли си? Ами, здравичка съм. Аз да бягам, че ме чака къшна работа. Значи, дай един стол на баба Стойна, де. Дай да седне жената малко. Заповядай, баба Стойна си. Ми, аз да ме оставя, че ме чака къшна работа. Бре, много са разработите нещо.
Сега седни малко тук, къде седни малко, да си починиш. А каже сега, баба Стойне, как си за старината? Държиш ли за? Младината. Младината ти. Старината, Коста, не до толкова ме. То кахарите, кахарите, те са барят челяка. Ама злато да ти кажа колко за пране, за мазане. И слава Богу, до сега на хора не съм се молила. Е, държа с санкция. Държи се, държи се ти. Да ти намерим тогава с един дядо, ма. И че то злато челяк не знай, квото му е писано, тъс се трябва да му мине през главата. Ти може да знаеш, ами аз помня. Едно време баба Радага беше млада, либеше с дяда Герги кокошката. И той луд подири, и тя луда подири му. Ама баща и като не рачи да я даде, ожени е за други, па и той взе друга и тъй. Ама след време, а тъй да се случи, че и той удовя, и тя удовя. Ами като им било писано да си живеят наедно. И се взеха по път. По закон и ти да видиш тяхната обич, ни идея нямаше. Живееха си по-добре от младите. Еми, то тъй, бабо Стойне, а? Истинската обич не устарява. Е, стига сал мъж и жена да си уидишат. Ама кога мъжа тегли на една страна, па и жената дърпа на друга, кво чакаш ти от ней къща? То с камък е на мене. Е, тъй де, Коста, тъй де, то трябва да се гледа да си уидишат до ден и са съзели. Ами то се знае, трябва да се гледа, а не току. Има ли съм ума, пък е дай там на кого бъде. И тя, ваша мама, да ви жива и здрава, ама за нея трябва един, ей, той, по, каква си е тя, да е лика прилика. Нашата мама, бабо Стойне, си и деликатна. Нека другите да надбира от хубавото. Не, тя е за ти не е вали толкова, защото не знаеш къв ще и бъде късметя, не сега. Не, и късмет е излязал веки, сал ви да речете на Не думай, ме. Не, не е късмет, Господ го знае. Мястото е много добро, злато кусур няма. Ма, бабо Стойне, от кога мина на кампари, ма? Кво ти пари, бре? Добре. Момчето и момче и половина, догяна му догян. Ами, занаята му занаят, къща по къща на всичко и натъкмено, сал да влезеш на готов. Млад ли има? Младо. Младо е момчето, ама думата му и днес се слуша на чершията. Защо си и дума на място? Сещам се. Кажи де. Майстор Станила Митю трябва да е. Майстор Станила Митю ли? Той да си търши на друго място късметя. Нашата мама не е за жени още. Ти мълчи сега, то момчето го знам. Да. Аз добро момче. Ето и вие, майсторите, са познати. Добро, ама не е кът за нас. Е, ти кът искаш? От небето зюмбили ли да доди? Сега света са тегли на друго. Простотията параничи ли веки? Не! Учение трябва, учение и цивилизация! Ама то момчето не е без книга и... Пирото му работи. Аре, тото и всеки знае. Учен челяк ще рече, дето знае така да се носи и тъйна скършено. Не, то скършено, то къща не гледа злато. Французки знае ли? Ко? Не знае. Хайде иди да се научи, че тогас. Той па може и да знае. Ти мене слушай, бабо Стойне. Ти не му кажи да се срещне с мене. Е да му кажа, Коста. Да му кажа. Момата ми не е за женени още толкова. Ти му кажи, щото ти казвам аз. Ето и значи ще му нося много здраве и да се срещне. Ай, със здраве си. Айде, и да доди от дома му кажи. Кажи му да доди от дома и това. И да му кажеш да си търси на друго място късметя, чуеш ли? Патка с патка. Ама ти да не убиш, ни пак няма да ти вземем прост българин. Бей, будала, ти от него момче по-добро ли ще намериш? Ебе, сега ще се намеря един да знае французки. Тебе баща ти френец ли беше? Ами бащите ни, като са били дебелоглави българи, па и ни да станем прости като тях, тъй ли? Ти сега като са докарала по модата веки, да ми си станала мадана. Ама като са заласните по тях пущини, 8564 гроша и 15 пари от дюкени. Викай колко щеш! Не можеш спря сегашното! Модите се въртят и живота се обръща по цивилизацията! Чуеш ли? Хайде, мама! Ма хайде! Нали ще ходи на сватба? Хайде, ма тя сватбата почна веки, ма! Ама защо?
се. Трябва да знаете, че не всичкият свят крачи с гигантски крачки към прогреса. Цивилизацията е стигнала на върха си. Само вие остаяте в темнотата. Всичките са тръгнали по пътя на цивилизацията и от ден на ден все повече се цивилизоват. Само вие ни щете! Да, щете! Както сте остаяли по турите и сте облякли панталони и пардесю, както момите ви са захвърлили сукманите и са облекли фусти, полки, гарибалди, така и вие трябва да оставите тези просташки хора и да ги замените с европейските данци. Негова милост, Мушума Гавриди, има право. Вие трябва да се цивилизовате, па като ва чуй някой европеец да рече Ашколсон. От европейските дансове, разумява се, вие ще отнесете голяма полза. Тялото ви ще се поучука, ръцете, краката и снагата ви ще се поукърши, като на нас европейците. Ето вижте тъй. Дяхте ли? Мушума Гавриди, има резон? Мерси, мадам Злата. Па цивилизацията, ако искате да бъде, трябва всеки момък кавалер да си вземе една мома дама и да танцува. Искате ли да ви науча? Да. Атансион! Дайте ми въздух. Започваме с левия крак. Внимавайте, гледайте в мен. Сега. Ен, дьо, труа, катър. Ен, дьо, труа, катър. Ен, дьо, труа, катър. Още назад. Мадам Злата, с левия крак. Къде ви е левия крак? Ен, дьо, труа, катър. Ен, дьо, труа, катър. Сега. Всеки кавалер да си вземе една дама и да танцува. С комплимент! С комплимент! Музика! Сега, пак всеки кавалер да си вземе една дама. И пак с комплимент. Валц! Валц! Анке, ще играеш ли с мен? Нещам като искаш. О, мундио! Се е преобразил на челяк и е дошъл да прилъстява хората. Да пукнеш, да се пръснеш, да се продадиш макар. Порази го, Господа! Ой, простах! Ма спъна! Господа! Това е голям афронт! Голяма макарещина! Мушу, тъй да го оставите! Да се издири който аз простак, дето смее да се подиграва с цивилизацията! Трябва да го обадите който е простак, да? Трябва да го обадите, иначе... Иначе всички кавалери в тюрмата! Господине, той тука да не ви е Европата! Кой тос? Тос, който ме видиш. А, ти ли си? Аз съм. Аз сега ще ти направя кефа на теб. Ти да идиш в Европа да си правиш кефа. Иди! Иди, простак! Уста си събирай.
мизерабъл! Хипи! Мондия! Леле! Леле! Чопай, чопай! Чопай! Сабата ми! Дайте ми сабата! Няма да го направя на парчета! Ах, не взех револвер! Митьо, тегни се на страната! Неща да зная! А теб, ще науча аз теб! Дуел! Дуел! Сопа! Сопа! Хоро, къде са музикантите? Георги Пенчо, дайте тогава. Рано свят, шарен свят, прикаш купаш и кварка. Рано свят, шарен свят, прикаш купаш и кварка. Носи има Божи рен, отпреди и занапред. И какво се посади, чуй ще и да се роди. И какво се посади, чуй ще и да се роди. От кратунка кратунки, от маймунка маймунки. Трънно цвят, шарен свят, приткаш, купаш и кварка. Трънно цвят, шарен свят, приткаш, купаш и кварка. Ще ми направи той кефа, май слъга Бонтин. Криво разбираш, байно, цивилизацията. Цивилизацията са таквизи, ще рече, който умее да играе билярдо. Или да направиш комплимент на красния пол, да. И след това да му развичаш вниманието с разни любоописателни романси. Да, или ако народът те отбере за обща работа, да гледаш да ползваш не работата, а кисията си, нали? Видиш ли, да. Трети по модата, къщи по модата, така. Там ли метури на цялата цивилизация? Точно така! Ако пък в салона е алафранга и с клавир, там ти е трона на цивилизацията! Тъй имали европейците и тъй живеели. Затова и ние трябва тъй да имаме и тъй да живеем. Да, да. Ама европейците знаели да правят фабрики, нека правят. Нека правят. Ама европейците знаели да строят железници, нека строят. Нека. Ама ние да купуваме от тях скъпо и прескъпо разни дрънкала и с тях да са красим. Да, да. Ами. За дрехи, за танци, така да примишваш, да стъпеш така, да спазваш фасона, лустрото, манца, па може да имаш и празна глава. Да спазваш фасона, лустрото, манца, па може да имаш и празна глава. Е мода, да съм бакарджия, от сутрин до вечер чупче да държа, за обич и нежност бакара да бия, да стане бакар, но са златна душа, за обич и нежност бакара да бия, да стане бакар, но са златна душа. Слязах аз, майче, в страни от сюжета. Пиесата, впрочем, сама си върви. Явление трето, картината пета. А злата, ех, злата, ще се появи. Злата!
Бацал! Ха! Кой беше там? Керената Бона. Ще отгайма гласа на майстор Станюва Мите. Има, няма, аз му казах, че та няма. Е, като съм тука, що лъжиш човека? Не ми трябва мене. Ами на тебе, като не ти трябва, на мене може да трябва. Добър ден, старино злато. Добър ден, Митя. Добре си ли дошел? Заповядай. Благодаря. И на майка винаги се зарадва на такъв гостенин. На, седни! Ми да... да седна, старино злато. Седни, седни. Благодаря, да седна, ще седна. Е, как е? Що има, що няма? Е. Татко ти как е? Е. Добре, благодаря, старино злато. Добре. То добре ми. Чух с нощи примежди някакво. Запрелита били. А, беше ме наклеветил един вагабонтин, но те сте... А, то имаше там един вагабонтин, ама ако питаш мене... Тебе после ще питам. Сега да ми обадиш ти, коя са и кършила там пред хората, като и на маймуна. Като една... Та, пуснаха та, значи. А, пуснаха, ма една лира оправи работата. Нали те е изтринал злато. Ами то добре ми, що чувам? Струваш ниет за задумяване, а? Ми, то... Вие, ако имате благодарение, старино злато... Да, благодарението от наша страна го няма още. А благодарението от наша страна твърде биля го има. Благодаря, майсторе, благодаря. Той бай ти костата и си дума, ама не ни и за женени още момата. Защо? За женени, за женени. И на такмена, и на гласена, и заповядайте утре за пръстен и в неделя венчево. Твърде добре, майстор. Добре, Костов! Казах! Дето ще рече утре без друго. А, тъй ще ви чакам. Благодаря, майсторе, много благодаря и с Богом. Костов, как ще се даде момичето на един прост българин, бре? Ама аз ако слушам тебе, трябва да събира дещо, шъпка ни има. Бре, Костов, бре! Млък, дръж! Да се приготвите утре за сватба, чули? И да полей сексият. Дох, Анке, да поискам една от твоите рокли, да си скроя по нея. Да, да ти дам, Марийке, ме. Защо? Що става с тебе, сестро? Гледам те нажалена. Ох, Марийке, знаеш колко е тежко, кога на една мома иска да пресилят волята й. Тато ще ма дава на майстор Станюва Митю. Как? Анке? Чудя се! Ми, той от най-добрите в града, пръв между момците. Ох, Марийке, не, не. Мене от натурата ми отредено да бъда мадам. Жал ми е, сестро, че си се увлякла в такова едно извънредно убеждение.
Обичам аз цивилизацията и в нея искам да си умра. Що ще мреш, манки? О, ти съдба, съдба превратна. О, случесте има ли от мен? О, гледалце в рамка златна. Скърби лик в тебе отразен. Марийке, много желаях да те видя. Искам да ти кажа нещо. Заповядай, пате Димитре. Знаеш, Марийке, доди ми една идея. Намислил съм да зафанем да правим балове. Купони. За сега имаме един куплет. Ти с мене и сестра ми с господин Маргариди. Па можем да зафанем. Само аз трябва изпърво да те поправя на валц. Остави, бате Димитре. В унази нощ толкова закъсняхме, мама за малко да ма би. Да та би! Бравос! Пъл ще служаш. Ми майка ми е. Знай, Марийке, тия старите са едни тикви. Като нашия баща Деметриус, ще ме дава на майстор Станюва Митю. Боже, се лавив! Аз да си ходя, Анке. Не съм наслучила време за рокля. Ела, Марийки, ела ще ти дам. Колко си добра, Анки, макар че си толкова снажалена. Ох, сестро. Прощавай, бате Димитре. О, ревуар. Марийки. Не мога да я докарам на хесап. Пустата простотия я още владей. Не ще да учи французки. Не ще да учи данс,
Трябва аз да се докарам пред майка и па да зафана по-често. Тогас, надявам се. Ха! Тя ще си прави рокля? Значи имам причина да изнеса един журнал от моди. Да, трябва да имам един. Да. Ето го! Последна мода! Традио. Сенк, труа. Трябва да знаеш, драга Анка, че ако и да съм имал оказия да вляза в релации с различни мадмуазели, без теб този живот ми е една нула. Разумяваш? Разумявам, Мусю. Но какво да правя? Кога баща ми иска да ме сгодява с него? Простака! Да, с него. Игнорентина. Сенк труа. Що съм злочеста? Не си никак злочеста, Машер. Стига да ме слушаш. Баща ти няма резон да форсира волята ти. Пак когато обичаш, него ще вземиш. Ма него да взема. Ама как? Как? Както ти искаш. Тук в едно ближно село всичко съм приготвил. Попът е нагласен. Е, що ме наблизо? Ами, черквата голяма ли? Голяма, на два етажа. Всъщност, то не е важно. Важното е да се венчаем и хайде в Европата. Епек. Ох, ами баща ми? Ами сега? Баща ти. Той, що е от това? Той, хале е тука. Значи бре, Коста, чуш човек? Барин, донети един фенер отвън. Такой мини за мини. Значи бе, какво ще рече чуждият човек? Чуш човек, щом не ми е дост, вкъщи да ми слушате. Слушай! Нямам време да слушам. Трябва да знаеш, що хуртуваш. Знам аз много добре, що хуртувам. Ако сте почтен човек, да идеш от къщата ми. Ей, това хуртувам. Моята къща не е казино. Ох, Боже! Аз те направям да ме познаеш кой съм, ама твърде пазя хатъра на фамилията ти. Ни тища, ни хатъра, ни кахъра. Другаде, ще приказвам и където трябва. Сега си помни на къла, що си хуртувал. Бе, вие, коли направите къща да ми резил маскара, аз тъс глава и отрязвам. Адио, машер. Адио, мадам Адио, зла. Адио, мушо. Да беше Данте жив. И да не ти изтъпил крака повече, чуеш ли? Аз те направям да ме познаеш кой съм. Мизирабъл! Ха! Добър ви ден! Е, честита ви радост, зла! Нека, нека, додичето гива! А, тя рече и дошла вече! Ама как сте пили думи? Ох, още малко ще пръкна! Ох, да даде Господ онуци да има! Ох, тама, но нуките сега са ни дерта! Дер, злата, ма знаеш каква голяма радост съм, а ти може да помниш? Ами ново време срина ти севда на чичите Матея. Горе. Майсторе! Търсят на двама пазванти! Пазванти ли? Кажи им, че ида. И да ще отвариш очите, чуеш ли? Леле, дън го запрат. Боже, дано да го запрат. Ох, сигурно ще го запрат. We'll be right back.
Готова ли си, Анет? За къде? Браво, още питаш. Да вървим, всичко е готово. Ах, Боже, как може? Сега е късно, никой няма да навиди. Ох, да тръгнем, а как тъй невенчана? Савинчеем, селото е близко, по път чак. Ох, Мусю, да дойде поне маман, с нея на воля. Ма няма време. Майката и брати ще дойдат после. Аз ще ги докарам да бъдат и те на венчавката. Ще ги имаш на сигур. Мусю, уверявам се на тебе, като на един цивилизован момък. Да не ме измамиш. Би няма парол даньор. Адьо, бащин дом. Да вдигнем ни пълните чаши с наслада, да пием от буйното вино. Да вдигнем ни пълните чаши с наслада, да пием от буйното вино. Когато душата е буйна и млада, небето и буря е синьо. Когато душата е буйна и млада, небето и буря е синьо. И мракът е светъл, и всичко прекрасно, земята, небето, звездите. И мракът е светъл, и всичко прекрасно, земята, небето, звездите. И даже кобаче в нощта се разнася рева на едно магарини. И даже кобаче в нощта се разнася рева на едно магарини. А, дай сечка. А на добър час, Байо. Айде, айде ми доби, да е честито. Да бъде, да бъде. Ама веки ще криеш още. А, не, не. Защото цели град знае. Ама пустата баба Стойна не трае. Когото срещне, не му казва. Дай. Утре хай годеш, неделя сватба. И ухина на души, каче тя се жене. Да, стой, баба. Бабика! Стой, Райчо! Стига си, викаме, да, Райчо. Когато почерпи малко. Да, кога са... Абе, даде, еди, как се черпи? Защо, бе? Как не е, защо, бе, Райчо? Стея Злата иска да се срещне с тебе! А, три на Злата, ли, дей тя? Абе, тя ще ще дойде, ама срам, бе! Чакал, баби, ни стой, ни чакал! И защо, баби, ни стой, ни чакал? Абе, ви не знаете ли какво се случи? Какво? Защо? Що? Що се случи, бе, Райчо? Ами ония, ония чапкалин мусюто, да ти извършил един маскарлък. Какъв маскарлък? Какъв маскарлък? Какъв маскарлък, бе, Райчо? А? Да казвай, бе, Райчо. Ами проводи двама пазванти да задигнат майстора. Как? Как тъй, бе? Ама чурбаджейката в това време тя отишла нам къде си. Стига са хили. Оно и диване Димитракито. И то отишло на някъде. Аба каканка! Какво каканка? Каканка останала сама самичка. Сега не знам сговорили ли са, ама ония чепкани душа и грабнал момичето, грабнал го. И кво? И хайде! Ама как може така, бе? Тя работа чирок. Кой видял? Кой? Комшите, комшите, комшите! Венчо, Георги, ви отивате у бабини Стойнини и ма чакате там аз ида. Най! Вай, вай, вай! Thank you.
чести! Престорен враг, бабо Стойне, престорен враг! Господа, господа, вие знаете какво нещо е честта на българина! Аз като българин! Кога и ти стана българин, бе? Отнасям се до моите братя и им прося помощта, за да отмъстя на един... на един шарлатанин! Нали до вчера ти беше тертипът? Прочее, господа, правя апел към вашия патриотизъм. Може и да съм казал някогаш нещо накриво, но аз ви искам пардон. Що е право, ако ние сме свестни хора? Не трябва да оставяме да става обичай чуждите вагабонти да си играят цената ни чест. Да, да, господа, подобни примери може би знаете, има и в древната история. Може би сте чели за Троа. Там старите елини, за да отмъстят на Париса, който бил грабнал прекрасната Елена, жената на Менелая, и подигнали Троанската война. 10 години! Айде! Който ще тръгва с мене, да тръгва, пушките са в колата. Файтона вече е към Зачарва. Не из Георги! Айде, айде, стига си циврила! Каквото днес, такова и утре. Нали ще се венчаем? Таз вечер искам. Не можеш тази вечер. Защо бе, Мусю? Нека сега се венчаем. Не може! Попът не иска. Ами толкова ли е болен? Да стане за малко. Ех, че си! Пъпът му е развит. Нека тая нож да му го завият на човека и утре. Ох, Боже! Уж всичко беше готово. Сега пък попът болен. Майка ми още няма. Майка ти не ти трябва сега? О, защо тръгнах без тебе, майчице? Не дей да плачеш, миличко. Личицето ти ще се развали. Моля ти се, утре сутринта ще станем и всичко ще бъде по твоя воля. Айде сега да отидем тук в стаечката. Там си легнем, се настигнем. Не, не, ща да спим, Мусю. Да се върнем от дома, много те моля. Не говори глупости, ма! Заведи ме от дома, Мусю! Нали искаш да станеш мадама? Е, сега ще станеш мадама. Тази ли ти била тебе човещината? Тази ли ти била цивилизацията? Ако искаш да знаеш, те това е цивилизацията! Само един цивилизован може да играе такава рола! Слушай, ама, ти ако беше цивилизована, аз и на ръка не мог да тури. Ти вика! Викай, бе! Викай! Бог високо цар да не... Наци мина. Дего. Его. Мъж въх обима.
Thank you.